Аз времето все повече намразвам този телефон. Всеки път казвам, че всичко е добре. А ти вярваш ли ми? Кажи, момче, защото щом срещна твоето усилено прекомерно задоволство, аз не вярвам изобщо. Мразя телефона, защото той не усеща моите сълзи, а вътрешно душата ми кърви. Ах, любов, има нужда да се облегна на твоите гърди. Срещала съм мъжете като теб, не ставаш в съзнанието, спомен блед. Ти си добър в сърдечния грабеж, а след това отдава ли ти се семейния градеж? Или оставаш просто един пълнеж? Има ли жена, която по име зовеш? Или за един купнеш? Познавам мъжете като теб, понякога търсиш, понякога не. Не ти ходи да ги караш поред, но пък си пълен пампел от нея. От думите ми често си бил зачуден. Чувства ли си се с мен за нещо някога принуден? Някога с мен беше ли изкуствен? А това за теб може би е небрежно безпокойство. Не дей, спри с това недоволство. Мразя телефона, защото той не ме кара да произнеса, само ме помни. А ти, любов, ще ме принизижеш ли до думите не ме гони? С времето намразих телефона, защото ме дели от отговора ти, придружен с въздишката напоена от отметка на една обикновена прищявка момчешка. Все повече напрезвам теб и мен, защото руш не играем. Криеница, все не са намераме. Казваш ми не съм влюбен, това не е нищо повече от един момент счупен. Чувам го още като вик шумен, сърцето бурен и толкова ненужен. Уж бе урок научен по начин труден, договор с дявола сключен и той не беше устен. А с това бавене на чувства времето ще си изпуснем. Боже, защо